Бедствие на границата и блокада до Дупка. Започват новините на Нова. Здравейте! Гърция ще блокирне и за Великден, и за НАТО. Останаха ли отворени пунктове към Гърция? Спряха още обществени поръчки за милиони. Нито една институция в света, за която се заклева, не ми е дала този съвет. Армията срещу бежанската вълна пращат военни по границата с Турция. Контролът за наркотици зад вулана отново се затяга. Как ще ни проверяват на пътя? Отговорът след малко в новините. Нова порция спрени обществени поръчки за милиони. От Брюксел премиерът Бойко Борисов обяви, че прекратяването на процедури ще продължи. Но защо сега? И с какви аргументи държавата се захвана с проектите за милиони? Сега от нашите репортери. Първо към Брюксел. Антоанета Николова. Слушаме те. Здравейте. В едно Борисов беше категоричен, че не му оказван натиск отвън за спирането на поръчката за магистрала Хемус. А днес бяха спрени още две поръчки за близо 160 милиона лева на важни обекти във Варна и Бургас. В Брюксел премиерът обяви, че те няма да са последни. Катарзисът на Борисов по собствените му признания дошъл в Лондон. Там на срещата с българската общност премиера беше попитан дали вижда Делян Пеевски, когато погледне в огледалото. Когато си дадох сметка след Лондон, за което благодаря на това момче, че дори може да витае съмнение върху моята честност и принципност, мисля, че реакциите са повече от ясни. Ясно било и чие е премиерското отражение. Трябва да ви кажа, че в огледалото винаги съм виждал себе си. А за да продължи да вижда само себе си, Борисов продължава и с курса към поголовно спиране на обществени поръчки за много пари. Този път по общините. И трябва да ви кажа, че амбициите са ни да направим България пример. Ще го направим. Примера на своя патрон първи последваха Варна и Бургас. Двете общини прекратиха търгове за общо 158 милиона лева. Намерихме слабост в самата обществена поръчка с недостиг на средства. И наново ще обявим. Бургас за сега забравя за новата си спортна зала. По-мащабно е положението във Варна. Наново там ще се открият процедурите за строители на пътища за 120 милиона лева, както и за новата пречиствателна станция в курорта Златни пясъци. Два сезона така или иначе са загубени, от сега нататък не е ясно. Всяко забавяне от тук нататък ще доведе до срив. От община Варна категорично отказаха да коментират детайли мотивите за решението. В официалното им съобщение е записано само, че то е в унисон с решението на правителството и цели, цитирам, елиминиране на насажданите в национален мащаб съмнения по отношение на провеждането на поръчки на голяма стойност. А Бойко Борисов се опита да разсее съмненията, че някой отвън му е наредил да стори това. Нито един европеец, американец, руснак, какъвто искат, нито една институция в света, за която се заклева, не ми е дала този съвет. Не е говорил никой никога с мен. Премиерът беше готов да доведе и свидетели. Камо ли за такива приказки, че от Брюксел ми казала, пък Меркел ми казала. Аз съжалявам, че я изпуснах. Искаш да я доведе да ви каже нашия разговор за какво беше. И тя ще дойде. Утре Борисов се закани да спре и проекта за ремонта на Зимния дворец София. Около него също витаяха съмнения за корупция и нагласени процедури. Междувременно председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер заяви, че напредъкът на България се разглежда отделно от този за Румъния, но изрази увереност, че България ще изпълни очакваните реформи и ще излезе от механизма за контрол и проверка до края на мандата му. Антоанета Николова от Брюксел, благодарим. А сега към Калина Влайкова и новата порция спрени обществени поръчки. Калина, премиерът сам призна преди три дни, че анулира проекта за магистрала Хемус заради съмнения, свързани с Делян Пеевски. В този случай ли е така?
Не съвсем. Този път Борисов обяви, че Делян Пеевски не е замесен в всички съмнения около фирмите на спрените проекти. Не каза обаче кои други хора са намесени, нито на какъв принцип в крайна сметка се анулират тези търгове. Факт е обаче, че решенията му срещнаха подкрепа дори и сред политическите опоненти. В коментар по темата Радан Кънев заяви, че макар премиерът да се движи по ръба на закона, неговите действия трябва да бъдат подкрепени и ако те продължат в същата посока, цитирам, нищо чудно България да може до 2-3 години да каже с Богом Гиргино на политическата мафия. А иначе за днешната порция анулирани търгове по същество, всички те не са приключили и за всички тях са кандидатствали по няколко фирми. Във всички тях има по една с, нека да кажем, спорен кандидат. Затова процедурите за всички тези, поръчки ще започнат от начало. Вече имаме и официална реакция от една от фирмите, чиито имена нашумяха още вчера. Това е Водстрой 98. В официална позиция оттам обявиха, че решението на премиера да отмени всички търгове с държавно участие за сетен път разпалва интриганството и корисните амбиции на един олигархичен кръг в България. Битка на олигарси или политическа битка през обществените поръчки и държавните пари, очевидно предстои да разбираме това. Ясно е, че битката е голяма. Калина Влайкова, благодарим ти. А блокадата на българо-гръцката граница се разраства. Шофьори бедстват на затворените пунктове. За сега отворени остават само пунктовете Ивайловград и Златоград, но превозвачи заплашиха с блокада и там. Затова, има ли изход от ситуацията? Репортерите на Нова по горещата тема, първо към Макулата, там е Екатерина Николова. Катя, ситуацията в момента, слушаме те. За сега изход от тази ситуация не се вижда, а иначе тук остава усложнена ситуацията, както можете да видите блокиращите протестиращите всъщност са зад мен. Опашката от камиони е над 50 км от двете страни на граничния пункт. Тежкотоварните автомобили вече се подреждат в две редици, с цел да не достигнат до посочения път и да създадат още проблеми. А иначе през целия ден тук цареше хаос, блокирани пътници изоставяха колите, автобусите и заедно с багажите си преминаваха пеша през границата. Вижте още. Късно с нощи стана ясно, че примирие между двата протестиращи лагера, на шофьорите и на фермерите, е невъзможно. Току-що даже министъра го обяви и ние го казваме. Гърция ще е блокирана и за Великден, и за лятото. Хиляди прекараха нощта на пътя, за пореден път. Това е моя дом, това ми е спалната, това ми е закусванията, това ми е работа. Това е ад, какво ти кажа. Други ден към Малинки е рожден ден, аз не мога да се прибера. Това е детенцето. Да, моето. На колко години? На 9 години. Ужас! И така. Най-тежко е от гръцка страна. Там храната и парите са на привършване. От сутринта транспортният министър и българските стачници умуват как да им помогнат. Ими ако пуснат един бус да натовари хората, ги докарат тук, поне да се вземат. Какво това нещо? 50 полупияни фермера и дразнат допълнително нашите превозвачи всяка вечер с кари пиянски истории. Седат, ядат, пият и се забавляват как тук бедстват 3000 камиона. А блокираните в Гърция вече губят търпение и упрекват българските стачници. Не пиленца, минаха и говеда и крави минваха. Обаче нас не имат за нищо тук. Горе е добре, ки се приверил вкъщи, ки се си скъпе. Тук как са? Тук как са? Ние в момента стъчкуваме заради тех. Те това са искали. И ние като най-голямите рибки, хоп, за водицата. Огледи лекарствата, лекарства нямам. Ето ги пия за кръв, но нямам. Всичко празно. Какво да правя? 3 дена тука мизерия. Айде ли да донесат поне нещо? Топла вода, кафе. Тумани кафето ми. Няма хляб. През деня българските власти осигуриха 2 микробуса, с които бедстващите в Гърция шофьори бяха превозвани до България, за да си закупят най-необходимото. От сутринта, както се казва, това нещо работи. Ама лошото е, че имаме хладилни коли долу, да им свършва горивото, ето, с туби да превозваме нафта, да не фърлиме стока за 100 хиляди. Това е. Какво имате вие в момента? Месо, охладено. По-късно на шофьорите от българска страна се притекоха на помощ и от българския Червен кръст. А въпреки информацията за пълна блокада тук на Кулата, опашката от камиони продължава да расте, а хората не спират да пътуват. Такава е ситуацията сега там. Екатерина Николова от блокадата на Кулата. Благодарим. Напрежението започва да расте и на граничния пункт Капитан Петко Войвода до Свиленград и там се образува огромна опашка от камиони, като повечето български шофьори са блокирани от към гръцка страна. Не се пропускат и леки коли. Димитър Иванов е там. Добър вечер.
Здравей, Ани. В източната част на границата ни с Гърция, както вече казахме, за сега, но само за сега, са отворени пунктовете Ивайловград и Златоград, от които обаче е важно да уточним, могат да преминават само леки автомобили. Днес беше блокиран и пунктът Маказа, а тук на капитан Петко Войвода от вчера сутринта не преминават никакви автомобили, нито леки, нито товарни. Виждате, че протестиращите са тук. Оказва се обаче, че българската контраблокада на границата с Гърция всъщност създава много грижи на българските шофьори. Да видим повече. Стотици шофьори повече от денонощие в капана на блокадата и контраблокадата. На гръцка територия колоната стигна почти до първото село Урменьон, а заложници на българската блокада са предимно българите. Не правим го типично по български начин. А ние сме потърпевшите. Стоиме, чакаме. Това протест ли? Или солидарност с гърците? Аз разбирам да е протест. Да има гръцки трактори да искат да влизат в България. Ден и половина на пътя изчерпва запасите на шофьорите. Единственият вариант да се снабдя с храна е България. На 7 км. Ето, тръгваме за хляб, за вода. Справяме се. Пеша. Да, пеша. Българските превозвачи обаче са непреклонни и не виждат друг вариант да противодействат на гръцката блокада. Вие готови ли сте да отстъпите по някакъв начин? В момента не сме готови да отстъпим, докато не се разберат. Има ваши колеги с хранителни стоки, които ще се развалят в един момент. Съжалявам, но трябва да останат и те. Тонове плодове и зеленчуци вече се развалят в камионите, а дребните търговци са на път да изхвърлят стоката си. Потърпевши са и гръцките превозвачи, като Кан, който кара риба от Бургас към родината си. Ако тази вечер не стигна, всичката риба отива на боклука. А българските превозвачи вече са натрупали хиляди загуби от гръцката блокада. Ще търсим заедно финансови искания към гръцката страна. В помощ на шофьорите на опашките се отзоваха от областната администрация в Хасково, които доставиха вода и храна. И малко полезна информация при пълна блокада на границата ни с Гърция, каквато се очаква още утре при затварянето и на двата все още отворени гранични пунктове. Обходните маршрути са през съседните ни държави. На запад това е Македония. Първият вариант през Петрич и Кукуш да стигнете до Гевгелия. Така маршрутът ви ще се увеличи с 50-60 км. План Б е през Битоля. Там обаче е доста по-дълъг маршрута. Той се увеличава с около 200 км в сравнение с този през Кулата и Промахон. А ако сте тук в източната част на границата, можете да използвате маршрут през турския град Одрин и гръцкото село Къстанес. Там обаче рискувате да попаднете на блокадата на гръцките фермери, която е на моста на река Арда край Орестиада. Димитър Иванов от граничния пункт капитан Петко Войвода. Ще се вдигнат ли цените на плодовете и на зеленчуците заради гръцката блокада? Прогнозата на търговците по-късно в емисията ни. Сега, пиян шофьор с близо 2 промила алкохол в кръвта удари момиче и момче в Монтана. Те са настанени в болница в тежко състояние за инцидента. Биляна Борисова. Катастрофата е станала късно с нощи на главна улица в Монтана. Колата е идвала от този завой. Пияният шофьор е загубил управление и буквално е помел Елина и Милен, които са се движили по този тротуар. От удара 18-годишната Елина пада в близкия воден канал. От завоя видях само едни фарма, които се приближават към нас и оттам вече нищо не помня. Приятелят ти помолил пияния шофьор да му помогне, за да я извадят от канала. Той ми каза, че няма да дойде и се наложи с скъсани връзки да слизам и да места поне да не се отдави. Отвътре му се молях да ми даде поне телефон да се обадим и му казах, че това ще му е последното, къде е направил. Той ми се смееше. Елина е с два счупени крака, счупен таз и множество наранявания. През май и предстоял абитуренски бал. Това трябва да изгни в затвора. Нали бал трябваше да правиме? Матури предстои. Като му се е пило да си я съде от тех. Шофьорът е задържан, а книжката му е отнета за пореден път. Санкциониране за различни провинения на пътя многократно. За новините на Ново от Монтана, Биляна Борисова. Контролът за дрогиране на пътя се затяга. След няколко месеца без тестове за наркотици, катаджиите отново започват проверки на шофьорите. Уредите и консумативите вече се доставят в областните поделения на КАТ в цяла България. Расте ли броят на дрогираните и какви са рисковете, това ще разберем от Георги Георгиев. Добър вечер. Намирам се в центъра по наркомания и тук са обучени над 200 полицаи. Изследванията в лаборатории като тази показват, че шофьорите най-вече употребяват марихуана и амфетамини, а често ги съчетават и с алкохол. На пътя обаче това може да се окаже фатално. Моментно забавление. Алкохол и наркотици. А след това зад вулана. Ситуация, която все по-често се повтаря, а на пътя може да се превърне в кошмар, разказва Марио. Те са неадекватни и явно не могат да преценят пътната обстановка.
Рискуваш си и твоя живот и на другите. Дрогата влияе различно на шофьорите. Едни са буйни и агресивни, другите са забавени действия. Всички обаче опасни. Оказва влияние на внимание, концентрация и реакция. Трудно може да съвмести няколко действия, които са необходими на шофьор. Да гледа напред, да гледа назад, странични огледала, волана. На пътя също се разпознават лесно. По разширените зеници най-вече, ако са отпаднали, забавени движения или са агресивни. Именно в такива ситуации пробата е задължителна. Месеци наред обаче тестове за наркотици нямаше. Сега контролът отново се затяга. Самата тест-проба е в рамките на около 8 минути. Уреда отчита точно вида на наркотика, което дали е амфетамин, дали е трева. Апаратът използва слюнка от шофьора и може да различи 6 вида наркотици. Слюнка до тогава, докато посинее. След което поставя се касетата, затваря се и се стартира изпробването. Всяка трета проба за наркотик в София се оказва положителна, а след нея следва и наказанието. Лишаване от свобода от 1 до 3 години и глоба от 500 до 1000 лева. А често и изходът е фатален. Започват да стават по-буйни. Си мисля, че като стигнат първи от едното кръстовище от другото кръстовище, света е вече техен, не могат да летят във въздуха, грубо казано. След тест на пътя следва и задължителната кръвна проба, а при отказ се считат само показанията на уреда. Официално поне 570 000 българи са пробвали наркотици поне веднъж в живота си. Значително расте употребата на синтетична дрога, най-вече сред младежите, затова рисковете наистина са големи. Информация на Георги Георгиев, благодарим ти. И още една новина от пътищата на страната. Ново пропадане на участък от най-новата магистрала у нас Марица. От два дни отново кипят строителни работи в отсечката между Димитровград и Оризово. Според Агенция Пътна инфраструктура обаче това е стандартна процедура за новите големи съоръжения. Ремонтът ще приключи до утре по обед. Новата отсечка от магистралата беше открита миналата година. В началото на тази имаше още едно пропадане. Задържан е бащата, който нахлу в Плевенско училище и се саморазправи с ученици. Милен Антов се укривал в местен хотел. Това научи Нова телевизия. В понеделник той влезе през аварийния вход в Националното училище по изкуствата в Плевен и наби две момчета, защото са се закачали с сина му. Антов не беше открит от разследващите, беше обявен за общо държавно издирване. Срещу него има няколко дела за икономически престъпления. Нападението над учениците е извършил преди да изтече изпитателния му срок по последната му едногодишна присъда. И още един арест. Задържаха крадецът, който беше обезвреден от смела продавачка във врачанското село Търнава. Навръх Свети Валентин той се опита да ограби магазин, като заплаши продавачката с пистолет и дори стреля. Жената обаче не само не се оплаши от оръжието му и го прогони, като го преби с дръжката на парцал. Нападателят е стар познайник на полицията, едва 23 годишен, вече е разследван два пъти за кражби. А бившият кмет на Стрелча Иван Евстатиев, който е обвинен в изнасилване, остава за постоянно в ареста. Решението на пловдивските магистрати е окончателно. То не подлежи на обжалване. Преди дни Евстатиев беше изписан от болницата в Пазарджик, където се лекуваше след инсулт. Жителите на Стрелча, които отново протестираха пред съда, посрещнаха с аплодисменти решението на магистратите. Как е детето ви? Възстановява се. Възстановява се все по-добре. На училище ходи? Ходи на училище, справи се добре. Естатив е здрав. Това са му манипулации да бъде смекчена това, мярката му. Не е редно да коментираме неговото здравословно състояние по никакъв начин. Защо трябва да излезе? Ние сме изложили нашите аргументи пред съда. Един човек загина след бой в плевенска дискотека. По случая има задържан, но въпреки това близките на жертвата се опасяват, че случаят може да бъде потулен. Репортаж на Десислава Георгиева и оператора Емил Александров. Близки и приятели са се събрали в гробището в Перник, за да изпратят танцора и импресарио Кирил Димитров по приякор Карлос. Няколко дни по-рано той умира след сбиване в плевенска дискотека. Точно на този бар беше инцидента. Значи клиента стоеше единия тука, другият тук говореше с управителя Карлос. Говореше с управителя. Версиите за инцидента са противоречиви. Аз стоях и тук между тях. Значи, може би около 5-6 минути разговор, след което Карлос мина зад гърба ми и хвана Маню за яката и го издърпа страшно рязко. След като се подпрял на човека, бил ударен в главата и някъде след около
30 минути е починал. Пострадалото лице е паднало веднъж и си ударило главата в областта на тила в някакъв метален предмет. Сега пред нас стои основната задача да установим дали черепно-мозъчната травма, която при първоначалния медицински оглед е причината за настъпването на смъртта, се дължи на единия или на другия удар. 49-годишният Маню, обвинен за убийството на танцора, е бивш боксьор. В момента е под домашен арест. Всъщност напълно съм убедена, че при малко повече толерантност, малко повече разбиране между хората, дори независимо от употребения алкохол, ние с вас сега нямаше да стоим на това място и да си говорим за този трагичен случай. Ще търса справедливостта все пак. За новините на Нова, Десислава Георгиева. Фалстарт по едно от делата срещу Волен Сидеров, лидерът на Атака и заместникът му Десислав Чуколов трябваше да застанат пред съда заради среднощния скандал пред магазинче за алкохол и цигари в София. Адвокатът им обаче поиска отлагане, защото двамата депутати са заети в парламента с предстоящия вот на недоверие. Обвинението към Сидеров и Чуколов е особено дръзко хулиганско нападение и причиняване на телесна повреда на полицаи. Сега за изборните правила. Паник, пин-код за електронното гласуване. Депутати от Реформаторския блок внесоха промените в изборния кодекс, с които постепенно се въвежда електронния вот. Идеите им. Електронно ще можем да гласуваме 4-5 дни преди датата на избори. Ще можем да променяме вота си няколко пъти. Така трябвало да се избегне гласуването под натиск. Тоест, ако, например, работодател ни накара да гласуваме за определена партия пред него, след това у дома ще може да променим вота си. Ще разполагаме с два пин-кода, единият от които ще се нарича паник. Него ще можем да въвеждаме, ако някой ни оказва натиск, което ще дава сигнал в Централната избирателна комисия. Армията срещу бежанската вълна след секунди. И още в новините. Идват ли опасни болести с мигрантската вълна? След удара в Анкара, нов атентат днес, започва ли гражданска война при съседите? И така, армията поема охраната на границата ни с Турция. Българските власти очакват засилване на миграционния натиск там. За това с пълно единодушие депутатите приеха законови промени, които позволяват армията да участва активно в охраната на бръздата заедно с МВР. До сега военните можеха да оказват само логистична помощ, например транспорт. Междувременно излезе класация на държавите по бойна мощ. България е на 67-мо място след Казахстан и преди Кения. Първите три места заемат Съединените щати, Русия и Китай. И като говорихме за бежанците, здравната ни система ще се срине финансово, ако се допусне масово разпространение на инфекциозни болести сред бежанците у нас, предупредиха лекари. Какви са възможностите на страната сега? Разказват Марина Малашева и оператора Росен Илиев. Хасан е афганистанец, но живее в Иран. В България идва преди малко повече от месец, а от два дни е в бежанския център в Овча купел. Още първия ден лекарите тук ни прегледаха. На младия мъж не са правени кръвни тестове. Последно се е изследвал в Иран. Трябваше да ги направя, защото исках да започна работа, но нямам никакви проблеми. Здрав съм. В медицинския кабинет на бежанския център се прави преглед на всеки новопристигнал мигрант. И се взима кръв за малария, пожелание за спин и сифилис и задължително чревни паразити. Тук вече имало няколко случая на малария. Болните веднага били преведени за лечение в инфекциозната болница. Но сме нямали случаи на заболяване, които да водят до притеснения по отношение на това, че бихме могли да се заразим в страната другите граждани, които комуникират с тях. В това отношение се оказва, че сме късметлии. Според лекарите, страната ни няма да може да се справи при масова епидемия сред мигрантите. Ние имаме много неща, но тия неща са за единични случаи. За масовост, трябва да кажа, здравната система ще фалира. Един от примерите е тази изолационна носилка, с която се транспортират и диагностицират заразени пациенти. С нея разполага единствено ВМА. Няма да го вада от носилката, вътре ще го лекувам. Докато изясниме каква е инфекция, докато получим идентификация специфична, вирус, бактерии, паразит, какво е, ние ще го работим по този начин. Само че разбира, това е за един човек, ми ако са 100. И все пак специалистите предупреждават, че рискът у нас да пламне епидемия заради миграционния натиск далеч не е в сферата на хипотезите. За новините на Нова, Марина Малашева.
Сега към Турция, където продължава разследването на снощния кървав атентат, който отне живота на 28 души и рани други 60. Бомбата е била насочена срещу автобус военни. Тя избухна в самия център на Анкара, само на 200 метра от парламента и други административни сгради. Поне потвърдена за сега информация, атентаторът е сириец, който е влязъл като бежанец. Турският президент заяви, че вече са арестувани 14 души. Въпреки че Демократичният съюз и ПКК твърдят, че атентатът няма връзка с тях, въз основа на данните от вътрешния министър и разузнавателна информация, установихме, че нападението е извършено именно от тези групировки. А изострените отношения между Турция и Русия и гръцката блокада вече дават отражение на българския пазар. Заради затворените гранични пунктове спря вносът на зеленчуци и плодове от Гърция, а цените по пазарите у нас тръгнаха нагоре. Какво е поскъпването и дали евтиният внос от Турция ще компенсира липсата на гръцката стока? Благой Бекриев по темата. Здравейте! В момента на пазарите у нас гръцката стока е почти на изчерпване. Внос на евтини зеленчуци и плодове от Гърция няма от началото на седмицата. Това доведе до скок на цените с около 30-40%. Най-драстично е поскъпването при доматите и краставиците, като при краставиците скока на цената е с около 1 лев за килограм. От понеделник на най-голямата борса в Южна България, тази край Първенец, не е пристигал нито един тир с гръцка стока. В складовете запасите от евтини домати и краставици от южната ни съседка вече са на изчерпване. Затова и търговците побързаха да вдигнат цените. Домати и краставици спри са стотинки нагоре. Очакваме вече да отидат до 60. Лимоните също са с 40-50 до лев отгоре, даже ще се качат те. Така че всичко върви нагоре. Доста нагоре тръгнаха. Сом краставиците 3 лева, колко не. 3 лева, 3,40, 1,20 била, 1,50, както няма внос, и както се дига и цената на вода. С 70 стотинки са поскъпнали чушките и пътладжаните. Цената на цитрусовите плодове също тръгна нагоре. Търговците на борсата се оплакаха, че последната стока, която е дошла от Гърция, са изхвърлили на буклука, а за нея предварително били платили. Ако седи това нещо 3 дена в тира, ето в такова състояние ще дойде. Но това може ли да си иска висока цена? Това направо и за контейнера. Спреният гръцки внос даде глътка въздух на българските производители. Най-облагодетелствани в тази ситуация се оказаха тези, които произвеждат краставици в оранжерии. Цената им на едро вече скочи два пъти. И няма се очуда, ако удари 4 лева, ако продължи още 7-10 дни тази блокада. Нали? Цените няма да са много високи, ще са нормални, така че да може да оцелеем. Примерно на салатата ще бъдат около 50-60 стотинки на българската салата. На фона на нашите заплати, на нашите пенсии, цените са високи. С 30 стотинки, там с 50, те все пак парите си стопяват някакси. След спрения внос от Гърция, търговците очакват съвсем скоро пазарът у нас да бъде залят с турска стока, която ще компенсира отсъствието на евтините гръцки плодове и зеленчуци. Търговците се опасяват, че ако ситуацията скоро не се промени, цените ще продължават да поскъпват. Информация на Благой Бекриев. Благодарим. България почита апостола след секунди. Новините продължават. Виртуоз. Как готвач овладя 4 вида гайни? Първият щъркел за тази година вече дойде в България. След малко в новините. 143 години от гибелта на Васил Левски. Десетки преклониха глава пред подвига на апостола в Карлово. В Карлово е Велина Сашева. Добър вечер, Велина. Добър вечер. 143-та годишнина от обесването на Васил Левски беше почетена в родния му град с възпоменателна церемония Цветя и Заря. Посланията – да браним паметта и идеята за заслужено свободна България. Министър на отбраната, военни, общественици и граждани се преклониха пред паметта на дякона с минута мълчание. Идеята, че Васил Левски почти век и половина след смъртта си, е, че той е останал част от представата на българите за чест. Според мен Левски е бил един велик човек, който е постигнал много с делата си. Човек, който е достоен за възхищение. Пример за подражание най-вече, защото той е българин, истински българин, носител на всички качества, които трябва за мен един човек да притежава.
Карлово беше родолюбиво, време за почет към Апостола България е отделила и утре. Историци спорят дали 18 или 19 февруари е датата на обесването му по нов стил. Безспорна обаче е значимостта на Левски в историята и това е достатъчно, за да говорим за него с уважение. Да, така е, Евелина Сашева, за идеите на Апостола, които не бива да забравяме. Благодарим ти. Вестник Стършел с юбилей. Авторите на изданието празнуват 70 години от първия брой. С изложба на карикатури и публикации от страниците на хумористичния вестник, експозицията ще остане две седмици в фоайето на Народната библиотека. За него не важи изразът «Остави го, прочетен вестник» или поне така обичат да казват авторите му. За всичките 70 години, откакто съществува, Стършел е проследил превратностите на времето. Така изглежда първа страница на вестника от януари 1968 година. Портрет на плачеща жена, обща художествена изложба, очевидно е прокапала някъде изложба. Последната страница е запазена за политическа сатира, но само за класовия враг. Разпоредено е да се бие по империализма, бие се по империализма. Негласната забрана да не се рисува Тодор Живков е нарушена само два пъти. Паметна остава карикатурата след падането му от власт. На нея народът рита Байтоша от хорото. Главният редактор Михаил Вешин признава, че на времето Стършел е скачал според тоягата. Не може да нарисуваш Сола Дъргойчева или апа за Тодор Живков да не говорим. А те си бяха карикатури живи. Ама не може. Днес е като в Древен Рим. Трудно е да не се пише сатира, защото всеки ден дава поводи, обобщава сатириката Румен Белчев. Силните на деня са основен обект в шаржовете на Стършел. Карикатуристът Ивайло Нинов е първият, който започва да рисува Бойко Борисов като супермен. Казва, че карикатурата е повече журналистика, отколкото рисуване. Ти в него влагаш образованието си, възпитанието си, книгите, които си прочел. И се шегува, че предпочита да нарисува жени политици. Много неблагодарен обект за рисуване с жените. Никой не се харесват. От 44 души редакционен екип в началото, днес вестникът излиза благодарение на ината ентусиазма на петима души, които го списват и се борят да запазят стилот му. За новините на Нова и на Гълъбова. Аз съм Лук, виртуоз от Родопите, свири на 4 от основните гайди в света. Росен е готвач от Смолян и мечта е да се докаже на световно нацвирване. Историята му разказва Антония Шехова. Допреди 14 години Росен не подозира, че днес ще е един от малкото в света, които свирят на ирландска, шотландска, каба и джура гайда. Стана много след смъртта на дядо ми, защото той беше гайдарът на селото. И може би на един преди събор на село, така се хванах на баса с един момчета, че за една година ще се науча да свиря на каба гайда. Много трудно се селектират всички инструменти, защото имат различна пръстовка. И по начина на захват е понякога много трудно се запомни и се кара повече на интуитивност или на подсъзнателно. Ти можеш да свириш на 4 от 4-те основни видове гайди в света. Да, ако може така да се каже. Свиренето за него е удоволствие. В ежедневието си е готвач, а един от учениците му по гайда става негов шеф в кухнята. Ако искаш, и без това са на работа, ако свири бе малко. Да, чук се свирите. Бях много впечатлен от събора, който се провежда в Гела. Реших, че ще си намеря учител, който да ме учи да свира. И така се запознахме с Роската. Това ще е човека, на който ще покажа всичко, което мога. И в деня, който започна да свири по-добре от мен, тогава ще го оставя на мир. Има ли нещо, което най-много си пожелаваш на теб да ти се случи в музиката? Да запазя равновесие. Да не изгубя чистотата. За новините на Нова, Антония Шехова. И накрая, може би малко рано, но първият Щъркел пристигна в санданското село Струма. Посетителят от Африка вече стяга семейното гнездо и чака половинката си. Данаил Глишев посрещна пролета заедно с тях. Пиринска Македония, близо до Сандански. До нас е Струма, от другата страна планината ограждан. Наистина ли в средата на февруари тук са пристигнали щъркелите? Кози. Кокошки. Котки. Кучета. Магарета. Но къде ще намерим щъркел през февруари? Срещаме коце. Цепи дърва на двора, а над къщата му гнездо на щъркел. При това с обитател. Той е щъркел, не помня колко години. Не е година, две, три и пет, ами
може би повече от 20. Винаги идва и детето, имам едно влюченце, той го вижда се първо, че така детето. И му се радва като, как да кажа, като на малинковите. Щъркелът идва от далечен Египет. Разстоянието, което е преминало, е около 1400 км по пряка линия. Над морета, острови и непознати земи. Защо идва тук и то сега? Според учителката в детската градина, заради уникалните особености на селото. Явно при нас е най-топло и затова идва тук първо. А пак може би защото сме сигурно по-добри хора. Местните хора веднага след появата на Щъркела са му помогнали, като са разчистили гнездото му. Това е мъжкият, който е пристигнал по-рано, за да подготви семейната къща. И ето го нашия красавец тук на върбата отгоре. Първият Щъркел дошъл, за да зарадва цяла България и да ни каже, че пролетта е на път. А че пролетта идва, се познава и по други признаци според Коце. Дай бе, Минзухара. Минзухара дай. Много рано при вас пролетта идва, какво е 2 февруари. Внуко кино ще научи ли, защото забрави. Първият Щъркел по нашите земи ловува край реката заедно с кормораните. Чувства се добре и видимо е свикнал с атмосферата край Струма. За новините на Нова, Данаил Глишев. Ми добре дошъл на първия Щъркел. Пролетта идва, днес трябва да внимава какви температури ще ни обещае след малко от нас. Хубава вечер. Лека вечер, до утре. Какво още ще се случи? Следващите новини са в 23:30.